Сега и винаги и во веки веков. Спасението на наши души, на Господа да се помолим. За мира на целия свят, за благопреуспяване на светите Божии църкви и тяхното единение, за този град и всеки град и страна, които трябва да живеят в тях, на Господа да се помолим. Освети тая вода чрез силата и действието на Святаго Духа, на Господа да се помоли. Слезе върху нея тая вода от чистилото действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помоли. Бъде тая вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, на Господа да се помолим. За да дойде върху тази вода, чистото действие на свръхестествената Троица, за Господа се помолим. За да се освети тази вода, чрез силата действащия на Святия Дух, да се помолим, за да ни дарува благото на избавлението и Йорданото благословение, чрез силата и действието на Святия Дух, да се помолим. За да ни избави Ади Господу от нашето нападение и вчуем преди да ни направи достойни за общаните блага на Господа, се помолим. За да бъде тая вода дар за освещение, за избавление от грехове и изцеряване душата и тялото, всяка особена полза. За да бъде тая вода предводителка в живот вечен, да прогонва тя всяко нападение от страна на видими и невидими врагове, на Господа да се помолим. За да бъде за освещение на домове на уния, които черпят и вземат от нея, за да бъде за очистване душите телата на всички, които с вяра черпят и се причисляват с нея, на Господа да се помолим. Като поменем заедно всички свети, Пресветата, пречиста, преблагословенна, славна наша Владица, Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един другия целия си живот на Христа благодатен